24 глава. Господ говори още на Моисей, казвайки: заповядай на израиляните да ти донесат първоток, чисто дървено масло за осветление, за да свети постоянно светило. Аарон да го слага отвън завесата, която е пред плочите на свидетелството в шатъра за срещане, за да свети винаги от вечер до сутрин пред Господа. Това да бъде вечен закон във всичките ви поколения. На светилника от чисто злато да слага светилата пред Господа винаги. И да вземеш чисто брашно, от което да опечеш 12 пити. Всяка пита да бъде 2 десети от ефа. И да ги сложиш на два реда, по 6 на всеки ред. Върху трапезата от чисто злато пред Господа. И на всеки ред да сложиш чист ливан. И това ще бъде върху хляба за спомен в принос на Господа чрез огън. Всеки съботен ден свещеникът да слага хлябовите винаги пред Господа. Това е от страна на израиляните вечен завет. И те ще бъдат за Арон и за синовете му. И те ще ги ядат на свято място, защото са пресвяти. За Арон от жертвите, принасени чрез огън на Господа, това е вечен закон. И синът на една израелянка, на когото бащата беше египтянин, излезе между израеляните, и синът на израелянката и един израелянин се скараха в стана. И синът на израелянката покули Господното име и прокле. И доведоха го про Моисей. А името на майка му беше Саломита, дъщеря на Даври от Дановото племе. И сложиха го под стража, докато им се обяви от Господа какво да му сторя. И Господ говори на Моисей, казвайки: изведи вън от стана онзи, който прокле, и всички, които са го чули, нека сложат ръцете си на главата му, и цялото общество нека го убие с камъни. И кажи на израиляните: който прокълне своя Бог, ще носи греха си, който покули Господното име, да се умъртви. Цялото общество да го убие с камъни, бил той чужденец или местен, когато покули Господното име, да се умъртви. Който убие човек, да се умъртви, а който убие животно, да го плати, живот за живот. И ако някой причини повреда на ближния си, да се направи на него така, както е направил той. Струшено за струшено, око за око, зъб за зъб, според повредата, която причини той на човека, така да се направи и на него. Който убие животно, да го плати, а който убие човек, да се умъртви. Един закон да имате както за чужденеца, така и за местния, защото аз съм Господ, вашия Бог. И тъй Моисей каза на израиляните, и те изведоха вън от стана онзи, който бе проклел, и го убиха с камъни. Израиляните сториха, както Господ бе заповядал на Моисей.